Този поздрав е специјално од мајка и башта, Дженито и Шеноу, за техните хубави деца Ерџан и Ајан. Да са живи и здрави и винаги да си држат като братја и да запомнят, че крвта вода не става. Крвта вода не става, брат с брат, душмани не става. Ние сме срцати, станахме богати. Рамо до рамо, винаги да сме, каквото и да става, не се предаваме. Аз ще бъда, брат ми, твоята стена, косъм да не падне от твоята глава. Ерџан и Ајан. Кръвта вода не става, брат с брат, душмани не става. Ние сме сърцати, затова сме най-богати. Кръвта вода не става, брат с брат, душмани не става. Ние сме сърцати, затова сме най-богати. Рамо до рамо, през огън и вода, братя сме до гроба, цял живот ще е така. Аз ще бъда, брат ми, твоята стена, косъм да не падне от твоята глава. Ерџан и Ајан. Кръвта вода не става, брат с брат, душмани не става. Ние сме сърцати, затова сме най-богати. Кръвта вода не става, брат с брат, душмани не става. Ние сме сърцати, затова сме най-богати. Ерџан и Ајан, те са нашето богатство, най-хубавите деца. Брат с брат, душмани не става. Мама и тати много ви обича.